Здравейте, приятели! Днес ще се включим в благотворително състезание в град Габрово, което се намира на язовир Боби Фишър, село Войново. Като преди малко минахме естествено през магазини Антрафишинг, за да подсигурим нашия успешен риболов, като сме заложили на продуктите на S-Max и Халдорадо. Ние ще се включим в благотворителното състезание, като доколкото разбрах ще участват около 28 човека, като ние сме трима. Специално включване ще направим Селян Игнатов от World Fishing и Радо, които се записахме последни за това състезание. Метеорологичните условия днес са нормални, не е много силен вятър, може би 2-3-4 метра в секунда умерен. Температури около 2-3 до 5 градуса максимум, като състезанието ще бъде, жребия ще стегли в 9:15, а самото състезание ще стартира в 11 часа, като се надяваме на успехи. Заложили сме на S-Max на храни и вафтер и Халдорадо. Ще пробваме различни тактики тримата, като водата, доколкото разбрах, е доста студена в самия звер. Рибите няма да се хранят така стремглаво и ще пробваме на малки хранения с концентрирани петна. В момента пътуваме за язовира. В момента е сега ще кажа 8:15, като температурата е 5 градуса. Надявам се да се задържи така цял ден, да не превалява и реално да постигнем резултати. Като малко по-късно ще се включим пак, когато се раздават сектори, кой на кой сектор е и резултати последващи от това какво сме хванали. Благодаря и до по-късно. Не са издойми. Заповядай. На второ място, с много успорван риболов до последно е, мисля, че Александър Михайлов, аз сега ще мъчета. Да, Саши. Браво! Първо участие, така, първо наказание. Първо наказание, разбираш. Сега трябва да си повярваш, че можеш, разбираш, и продължаваш напред. Стига да имаш време. Другия път да наснимаш с по-професионална камера, с по-професионалния дрон. Добре, с мен екипа. Заповядай. Благодаря. Браво, браво. И почти най-неочаквано обаче с най-големия труд през тази година, който беше рамо до рамо дори с качествени пръчки и качествени захранки. Малкия ковец Тодор Ценов, който всяко порито се награждава. И ето купата.
Сега да се събереме тук, победителите да се съберат, да направим една снимка обща.